Често пъти млади хора ме питат дали е позволено да правят татуировки върху тялото си на икони, на кръстове, на ангели или на сатани даже и на черепи. Не е позволено, в Божието Слово так се забраняват и в Стария и в Новия Завет. Има стихове, които забраняват подобни действия. Тези действия на рязане, на цепене, на дупчене, на татуиране, на перфориране на тялото са свързани с езически ритуали и сатанински даже такива. Затова е редно да не ги правим, защото телата ни са храм на Бога. И като такива, ние сме длъжни да ги пазим чисти, така както са ни дадени от Създателя. Разбираме младия човек, че той иска да се отличи от в тълпата, иска да се отличи по някакъв начин, но нека това не бъде за сметка на тялото и на някакви трайни белези. Може да се отличи със своята прическа, с цвета й, с дрехите, които носи, с стила, с обувките. Нещо, което лесно може да се промени, лесно може да се коригира и да се възвърне първоначалния облик. Не съветвам аз лично младите хора да правят някакви трайни промени, защото те бързо умръзват. Вкусовете, модите и различните тенденции, различните възгледи даже се променят ежедневно, едва ли не. И често пъти младите хора съжаляват за тези постъпки. А да не говорим, че и самите действия могат да бъдат опасни за организма, дразнят организма, а и откровенно са си грозни. Това е моето лично мнение. От старозаветни времена съществува забрана за правене на татуировки. Например, в книга Левит: не правете резки по снагата си и не чертайте по себе си букви. Израил, като народ богоизбран, бил длъжен да се отличава от езическите народи, чието култове се съпровождали с различни външни атрибути, като бръснене на скулуфите, подстригване на брадата, татуировки и прочие. Мени се формата, мени се и съдържанието. Чрез външното се осъществява въздействие на вътрешното, на мира на душата. Наистина, Старият Завет е сменен от Новия, но само там, където се отменя Мойсеевият закон, т.е. обрязването, жертвоприношенията и прочие, а не по отношение нормите на благочестието. Ние по-старому считаме за задължителни изпълнението на 10-те заповеди, дадени от Бога на Мойсей на планината Синай и много други неща. Столетия след идването на Спасителя в света, християнството живяло сред езичниците и се стремяло да избягва всичко, което им е било свойствено, в това число и татуировките. Но християните се ръководили вече не от забраната на прави, а от опита на богопознанието. Ако човек е образ Божий, то в него всичко трябва да бъде съответстващо. Нищо чуждо, изкуствено не бива да замърсява този образ. Затова църквата не разрешава татуировките. Изобразяване по тялото на християнски светини като храмови икони, кръстове и т.н. е и отзвук от недалечното минало. Модата на подобни изображения възниква в места, залишавани от свобода, където духът е силно потиснат, а възможността да се запълни духовната пустота ограничена. Нерядко се случва да видим на едната ръка изображение на светини, а на другата на блудници или на някой гуру. Такова съчетание носи кощунствен характер. Някои хора предполагат, че татуировките ги правят красиви.
това говори за тяхното желание да подобрят това, което е било създадено от Бога. Или пък показва един комплекс за малоценност и това, че те не са удовлетворени от своите тела, а също така свидетелства за потребността от нова идентичност, търсенето на своето друго, по-интересно аз, което е характерно за преживяващите криза на личността. Нямайки достоинства, които да могат да демонстрират, те се опитват по този начин да поразят другите, дори и в прекия смисъл на думата. Между другото, новата татуировка може да предизвика удивление за не повече от секунда, за да потъне след това в често срещания поток на баналността, коментира отец Йоан Валентин. Бог ни е дал точно това тяло, точно така да изглеждаме, не без причина. Той ни го е дал за наше спасение, знаеки, че това ще послужи за наше добро. Това тяло, това как ще изглеждаме, ще е за наше добро и спасение. Защото всичко, което идва от Бога и което ни дава Бога, е добро, благо и от любов към нас. Тези, които имат татуировка на тялото, трябва да разберат, че са извършили грешка. Ако татуировката не е голяма, то може да се опита тя да бъде заличена. Ако ли не, тогава ще остане да напомня за извършената някога неразумна постъпка. Но във всеки случай, трябва на изповед да се принесе покаяние за това, че човекът своеволно обезобрази творението Божие, като е нарисувал на тялото си татуировка. Бог да помага на всички!